Хора, в днешното видео ще ви покажа моите котки. Да, нека да започваме. Значи две ги няма, но нищо. Така. Това е Сали. Тя не обича много да се гушка, но много обича да се гали. Това е Чери. Тя за малко я нямаше, но сега се върна. Тя обича също много да се гали. Това е кучето. Е Туфо, като Туфо рижия пират. От това дойде неговото име. Да, той също обича да се гали. Аз много го гушкам. Е майката на всички тези две котки, които са Пелчо и Ришка. Така се казват. Така. Значи, това нали е Чери и тя е на 1 годинка вече и половина. Така. Тя е по-голямата сестра. Да. Това е Туфо. И той е на годинка, стана преди няколко дни. Това е Сали. Тя стана на годинка преди няколко дни. Това е майката, както казах. И тя е на 2 годинки. Стана май месец. Кучето ми е на 6 годинки, се казва Рей. Трябва да добавя, че тези двете, които липсват, котки, са също на година и няколко месеца. И те са май месец. Хора са моите котки и моето куче. Напишете в коментарите дали искате още клипчета с котките и с моето куче. Чао, до скоро!